Здравейте от оръжейна работилница Сянка. Днес ще ви представя как да монтирате нашата капачка за плюс 2 патрона на пълнителен пистолет Макаров. Капачката най-вероятно ще дойде опакована по този начин. Вътре са всички необходими части за сглобяването. Но първо, разбира се, трябва да освободим пълнителя. Този конкретен образец пистолет снабден с нашата бърза ръкохватка. Оставяме го на страна, за сега няма да ни трябва. Това е стандартен пълнител за пистолет Макаров. Единственото, което ще ви е нужно за монтажа е някаква най-елементарна права отверка. В случая ще използваме тази, защото във всеки китайски магазин може да я намерите буквално за никакви пари. Но каквото имате под ръка всъщност ще ви свърши работа. Освобождането на стандартната ръкохватка, най-лесният начин, който ние го практикуваме, бъркате тук, теглите пружината и просто освобождавате стандартната пета. Внимавайте, защото тези пружини обичат да летат лекичко и оставаме. Сега пристъпваме към частите от пълнителя, от комплекта за пълнителя. Те трябва да бъдат в този вид. Това е цялата капачка. Има два пина, които са в комплекта и стопър капачка. Така, пак нищо специално при монтажа. Сами може да се усетите по какъв начин се монтира. Тук има олей, както е на стандартната капачка и пълнителят просто се нанизва. Пак по същия начин прибираме пружината, аналогично на това, което го демонтирахме. Пак казвам, най-лесният начин, който ние знаем е ето така. И ето тази е чисто нова капачка. Слагате я в пълнителя и пускате пружината рязко. Защо е нужно това рязко пускане? Сами виждате, вече си е дошла на мястото пружината. Тук има един чоп, който при подаването после на патроните, за да може да няма излишни напрежения и огъвания на пружината, които са нежелателни. Впоследствие това е капачката, слагате я отзад по този начин. И на ръка слагате пиновете, колкото ги подведете. Най-вероятно ще влязат и двата, без проблем. Може и с тази отверка, просто съвсем лекичко ги дотикваме, докато заключат. И съвсем леко ги натискаме навътре, за да може да не закачат никъде под дрехите, евентуално ако оръжието се носи скрито. По този начин. Те са съвсем малко по-малки като размер от големината тук на капачката. Това е направено точно с тази цел. Ако някъде се носят по някакви дрехи, нещо такова скрито да не къса дрехите. В момента капачката е монтирана на пълнителя, но има още една стъпка, която трябва да се направи. Ето сега ще ви покажем. Дори на този пистолет пълнителя влиза, но когато натискаме бутона за бързо освобождаване, пълнителя не пада и не излиза сам. Сега ще обясним защо е това. На пистолет Макаров се оказа, че ето тази тук част, която е фрезована, нещата доста варират, тъй като пълнителя се подвежда в ето този олей, който той реално не влиза до края отстрани, а се подвежда в ето тези два олея. Когато са ги фрезовали в завода, има леки разминавания с може би от порядъка на една-две десети, някой път вляво и дясно. И по този начин, както сме ние направили капачката, когато я поставите в пълнителя, тя понеже от полимер, плътно опира в стените, но какво става? Когато искате, примерно да освободите бързо пълнителя, тя си остава тук. Защо, ще кажете, не сте направили тук нещата с по-малък размер? Всичко е с цел здравина. Искаме продуктите, които предлагаме, все пак да служат дълго на собствениците. Поради това е материал, който използваме от най-висок клас. Само ще ви кажа, че материал, който се използва е по-висок клас от този, който се влага в стандартно в рамите на полимерните пистолети. Но да не задълбаваме в тази тема, това мисля, че е една абсолютно ненужна информация техническа за вас. Просто ви казвам, че
този конкретно материал издържа доста повече на удар и на огъване, отколкото са стандартните материали, които се влагат примерно в пистолетите Glock. Едно наистина разпространено име, което говори нещо на всички любители на оръжията. И сега как трябва точно да напаснем това нещо. Взимаме една финна пила, по принцип може да стане и с шкурка, не е проблем. Слагаме пълнителя, внимаваме да не го отдраскаме и започваме ето тук, ако имате пила с безопасен ръб, т.е. с ръб, който не реже, е най-добре. И с всяка обикновена пила става, просто трябва малко търпение. След като е поставена капачката по този начин, съвсем лекичко, всъщност не е изцяло успоредно това, което трябва да го вземем с това, а е с лек наклон. Сега ще ви го, много грубо ще го направим. Трябва да е леко така да минава пилата. Но това ви говоря за порядка на 1-2 градуса. Това е нещо, което не може да се види на камерата. И правим по... В зависимост от колко ви е едра пилата. Моето лично мнение е правете по максимум 3 или 4 съвсем леки търкания, даже на 1 или на 2 от едната страна. Тази е много финна пила, заради това правим по този начин. И проверявам. Както виждате, в случая, само след няколко съвсем леки пипвания с пилата, пълнителя пада съвсем спокойно и свободно. За ползвателите на ръкохватките на Fab Defense, понеже скоро не сме пипали такова нещо, ще ви кажем да ви дадем някакви наставления. Ето махаме тук тази. Това е наша разработка, но доколкото имаме информация и сме виждали ръкохватка на Fab Defense, тя работи по аналогичен начин. Тук има една лостова система, която влиза тук в чопа, който е за освобождаване. Вижте само, когато сложите пълнителя, дали тук задния стопер, който е, няма да интерферира с това лостче. Ако интерферира с това лостче, т.е. ако го натиска, да не може да заключите пълнителя, може да вземете един съвсем леко макетен нож, който да отрежете тук съвсем малко горния ръб. Не би трябвало да има проблем, но все пак проверете това за всеки случай, за да може да не се чуете после защо не пасват детайлите. Тук, което е най-важното, ако ще правите тази операция, правете я само от едната страна, откъдето влиза лоста. Това е първото нещо, което е. И второто нещо, никога не подминавайте тази линия, която е на пълнителя. Дори да я подминете, не е проблем, тъй като от другата страна чопа със сигурност ще държи пълнителя да не се търпа назад и за да може всеки път да сте сигурен в изделието, но все пак, ако може по този начин да го направите, мисля, че е най-рационално. Поставяте пълнителя, в този случай е нашата бърза ръкохватка, ако не сте запознати с нея. И по този начин получавате плюс 2 патрона към вашия пистолет Макаров. Благодарим за вниманието, благодарим ви за доверието и до нови срещи!